Сега в пълен контраст с предното видео за промяната и за способността на хората да се адаптираме към нови обстоятелства и да можем да приемаме нови идеологии и да не стоиме ние същи, това видео ще е пък точно за обратното. Това видео е за тъпите и упорити хора. За хората, които правят едно и също нещо, правят го 100 000 пъти и очакват да получат даден резултат. Нали има една приказка? Не може да правиш, трябва да си откачен или трябва да си глупав, за да правиш едно и също нещо 1000 пъти и да очакваш различен резултат. Аз пък не съм съгласен с това нещо. Защото всички сме гледали филми, чели сме книги, пък някакви комикси или анимета, без значение за какво изкуство става дума. Всички сме гледали и сме ставали свидетели на такива герои, такива персони в даден тип изкуство. Героя, който винаги прави едно и също нещо и рано или късно се достига целта. Там каквато и да е. Тогава в такъв случай можем ли наистина да ги упрекваме тези хора? А за мен това е буквално един от най-големите символи на алфа мъжкарство, или там както и да го наричам. На истинско мъжкарство. Това е да си едно стабилно биче, да имаш корав череп като на някакъв стабилен бик и да си блъскаш главата 10 000 пъти в стената, да я напукваш малко по малко и най-накрая стената да поддаде. И да струшиш цялата стена. Защото си бил толкова ненормален, че да си блъскаш главата 10 000 пъти в нея. Няма такова нещо на земята, което да удържи толкова много. Толкова много напън, толкова много енергия, толкова много желание и воля. Аз наистина силно вярвам, че ако един човек се вярва достатъчно много и знае, че е роден за дадено нещо, каквото и да е, и го прави това нещо постоянно и постоянно и постоянно и постоянно и постоянно, няма начин рано или късно Вселената да не му отвори вратичката и да се стигне там, където иска да стигне. Няма как просто. Няма. Той е архетип на тъпия и упорит герой, като тъпия за мен е в кавички. Той е толкова безумно упорит герой. Той архетип си е заложен вътре в нас. Той го наблюдаваме стотици години, хиляди години. Винаги тия герои са най-интересните. Стоиш, гледаш филма, виждаш как този герой се бори постоянно. Обаче рано или късно се достига целта. Просто защото не е спрял да се бори. Така че може някой път да не се налага да се адаптираме, да не се променяме. Може някой път да се налага да си блъскаме главата постоянно, докато я струшим. Като поемаме всичкия демидж, вземаме щитите, изкъртваме си тялото, изкъртваме си психиката, откачаме до някаква степен, обаче рано или късно стигаме там, където искаме да стигнем.